Като гледате в момента, уважаеми зрители, сега казвам добър вечер и от ваше име на професор Христо Даскалов. Добре дошли. Радвам се да ви видя, представител на политическа партия Продължаваме промяната. Как се чувствате след всички перипетии, които преживяхте, професор Даскалов, през последните месеци или последната година? Ми физически перфектно. Както се шегувам с моите колеги, всяка сутрин си дигам гиричките по 12 кг, по 30 пъти вече стигнах. Душевно имам покой. Винаги съм имал това душевно равновесие. Като ти е чиста душата, няма за какво да се безпокоиш. Ще се реши ли някой ден сагата Калотино? Капитан Андреево, извинете. Ами, вижте, ние започнахме нейното решаване. За съжаление, сега отново има един ренесанс на старите сили, но не в онзи смисъл, какъвто беше в преди месеци, разбира се. Пробите, които ние вземахме, започнахме да вземаме и да ги изследваме тук в София, продължават да си пристигат. Нали? Тоест, някои от нещата се възстановиха, но другите е толкова нелицеприятно, че няма как да се възстановят в предния си. Резултатите бяха ли така притеснителни за нас, консуматорите? Ами не, ние... Ако си спомняте, в онези месеци, когато нали, аз бях изпълнителен директор... Да, нали, господин, Българска агенция за безопасност на храните, да го кажа. Ние тогава установихме едно почти трикратно увеличаване на положителните проби. Сега, доколкото разбрах, отново всичко си е заспало така, както си е било преди. Много важен е процеса на пробовземане. Значи, когато взимаш неправилно или правилните проби, в кавички, нали, излизат правилните резултати. Сега явно сме се върнали отново в ерата на правилните резултати, т.е. рядко да се откриват. Ама вие много години бяхте директор на Българската агенция за безопасност. 8 месеца. Точно 8 месеца. Ама преди това работехте в тази система. Значи 14 години аз работех като професор в Националния диагностичен ветеринарно-медицински. Успяхте да се обзаведете и с подкуп за 100 000 лева през тези 8 месеца. Ами не се обзаведох, отказах го. Предложиха ви, да. Да, предложиха ми, отказах го и... В крайна сметка трябваше да се обяснявам в няколко институции, нали, как е станало, какво е станало. Аз ви зададох тези въпроси, защото ето тези дни правихме няколко предавания за храните. И с така голямо огорчение разбрах, че в сирената имало много висок процент вода, до 70, до 80%, 60%. Ами, вижте, значи, това не е новост, нали? Да. И сиренето по този начин не става. Това е най-баналната измама или фалшификация всъщност на храна, каквато е сиренето. Това нещо се правеше още по старо-социалистическо време. Нали? Тогава ушким се спазваха стандартите, но като влезне в магазина, вечерта магазинера, преди да си тръгне, хубаво го прехвърли сиренето в студена вода. На следващия ден, действително вече от 50-54%, колкото трябва да е сухото вещество, то падаше вече до много по-малки стойности. Така че тази измама, тя си върви. Нали, слава Богу, тя не е опасна за здравето. Ваше време ли бе разкрита тази незаконна транжорна в Плевен? Да, имаше такъв случай, Защото... Ами, това си е нормална, рутинна работа. Нали, нашите колеги... сега, аз много пъти съм обяснявал, че всъщност контролните институции контролират регистрираните обекти. А когато някой не се регистрира и произвежда храни, вече нали, ние можем да участваме в установяването на случая, но тогава водещи са Министерството на вътрешните работи, другите, нали, силови структури, но не и Българската агенция. Ние не сме въоръжена структура. И сега, като вече депутат в 48-я парламент на Република България от Продължаваме промяната,
Как ще се борите с тези схеми, по които се извършват тези неща, за които говорихме? Ами вижте, Народното събрание и ние народните представители, от това зависи. В случая, както аз сама съм в комисията по земеделие, ние имаме правото, нали, да внасяме законопроекти или промени в някои съществуващи закони. Можем да викаме министъра, можем да викаме, примерно, да извикаме на прослушване изпълнителния директор. Така че имаме възможности да пресираме, да натискаме институциите по-точно и по-правилно да си вършат работа. Добре, ще продължите ли промяната? Защото ако не се продължи, сега може да стане късно за България. Ами вижте, значи всички наши действия, сега като парламентарно представена партия, са насочени към това. И аз мисля, че колкото и старите сили да се опитват, нали, да връщат нещата към уния 12 години, в които, за съжаление... Ето го примера днес. Продължавате още дебатите за изборния кодекс. Да. Продължаваме и както аз, така и моите колеги, няма да се предаваме, защото в крайна сметка точно това нас ни събра. Аз почти не познавах хора, нали, от парламентарната група, но сега вече след миналата година, предния парламент, сегашния парламент, нали, всъщност това нас ни свързва, че България трябва да стане една по-прилична страна. Вие имахте разговор за бизнеса, да се прави бизнес. Всеки, който е така мотивиран да и предприемчив, да получи шанса си да прави бизнес, не само голям бизнес, малък бизнес, защото всичко започва от малкото. Всички големи световни компании са започнали някой път от съвсем малко производство, след това така са намерили ноу-хау, което всъщност им е помогнало да се разрасна, така че искаме България да я направим нещо много по-добро като място за живеене, за отглеждане на децата. Това не са празни приказки. Споменахте, деца има над, не знам каква беше цифрата, към 30-40 хиляди младежи, които са напуснали държавата. Кажете, какво трябва да се направи, за да ги върнем тези хора? Те са необходими точно в този момент. Ами вижте, значи сега излезнаха, ако вчера всъщност излезнаха от преброяването, там има много интересни данни. Някои будят смях. Странно намалява ромското население, да. Да, някои будят смях. Да. Сега, ромското население, според мен, е поне 1 300 400 хиляди, да, което, нали, доста така се различава. Но сега няма нищо лошо, ако голяма част от ромите вече се пишат една част за българи, друга голяма част от тях се пишат за турци, нали, защото турската и българската етническа група, виждаме, че те запазват някакви константни цифри. Но така или иначе, България, за съжаление, тези 10 години, сега излезна една много интересна стойност, че ние сме загубили за 10 години около 350 хиляди човека, които не са починали, както останалата част, нали, до 850, а това са хора, които са напуснали България. Всички те са в трудоспособна възраст. И аз за това много пъти казвам, ако това управление последните 10 години имаше някаква стойност за България, тези хора нямаше да напуснат страната. А ако ние погледнем раждаемостта, каква е средногодишната, ние имаме около 60 хиляди деца и това е една стойност, която вече е доста дълъг период от време. Смъртността е много над раждаемостта. Да, 45-50 хиляди повече почиват, нали, отколкото се раждат, нали, в България. Това е трагичното за България. Но ние от тези 60 хиляди, които се раждат, всъщност 30 хиляди напускат страната. Това значи, че в България младите хора, те искат шанс за себе си и за децата си, да имат перспектива, да имат нещо, което да ги кара. Защото човек не работи само за пари. Човек работи и за това да усеща, че тук има перспектива. А и перспективата е пари, в България. Да. Значи, не е тайна за никого, че като започнеш бизнес, нали, ти искаш действително на конкурентно
така конкурентността да я има. А в България всъщност ние затрихме конкуренцията като такава, като ония мощен двигател, който развива производството. Защото дадохме право на монополии. Ами монополии, те са партийни монополии, те са административния натиск. Някъде в партийните централи, нали, на двете основни партии, всъщност се решава кой да развива бизнес и кой да не развива бизнес. Така е, но ето господин Даскалов, продължаваме промяната. Дойдоха, хората ги посрещнаха, нали, влязохте в предния парламент и в този, с така желанието да се борите или преборите с корупцията. Обаче нищо не става вече. Виждате, обсъждат се сега неща, които не са в дневния ред на обществото. Знаете ли, може би аз бях един от малкото, поради възрастта ми, които си даваха ясна сметка срещу какво отиваме да се борим. Нали, когато си млад, когато си енергичен, когато си амбициран да направиш нещо хубаво, по някой път лекичко така подценяваш страшното дело, с което си се захванал. Аз мисля, че вече, както казват, има една поговорка наша, че за един бит дава 10 небити. Тъй в нашия случай ние вече изядахме шамарите, видяхме с какво се срещнахме. Аз виждам, че моите колеги, макар и доста по-млади, вече са много по-трезви в оценките си, разбраха каква битка ни предстои, но повярвайте ми, ние сме амбицирани тази битка да я проведем и напред. Тоест, ние нямаме две Българии, че да харизаме едната България на някого, а да почнем да работим в другата България. И ние имаме една страна и тази страна имаме само един шанс да се опитваме да направим нещо. Вие сте хората, които ще изработят законите и правилата, по които ще живеят и следващите поколения. Така че всичко това трябва да бъде направено много разумно и прецизно. Аз имам вече две внучки, така че имам още два мотива, както се казва, да се боря още по-ожесточено. Така е, защото имам и син, надявам се и той да ме дари, нали, с поредните следващите внуци. Така че няма къде да отстъпваме. Към актуалните политически въпроси да преминем. Ще се откажете ли от втория мандат? Значи, ако се стигне до него. Значи, вижте, ние все пак намерихме, чакахме и просто ни омръзна да чакаме. Формулирахме това, което е най-важното, това, което мисля, че е много важно и за обществото ни като цяло. И ние излезнахме коректно пред българския народ и заявихме, нали, какво сме готови за някакъв период, кратък период от време да правим и да търсим подкрепа. И другото, което ние можем да кажем, значи преди 10-12 месеца, когато бяхме още по-малко организирани, но амбицирани, ние намерихме все пак правилните хора и за министерствата, и за институциите. Аз сега смятам, че ние сме доста по-готови вече действително ефективно, ако се стигне до втори мандат и ако бъдем подкрепени. Не, защото аз ви питам не случайно, защото бяхте казали, трябва да си довършим работата. Разбира се, да. И аз затова го казвам, че ние го обсъждахме и не излезнахме просто за да кажем нещо така красиво пред хората или да се покажем колко големи герои сме, а че ние действително сме готови. Ето тези 9 неща, които ги вече има навсякъде и в медиите. Всеки, който се интересува, може да прочете какво ние бихме искали да направим, ако, разбира се, все пак имаме подкрепата в парламента. Но ние извън нашите две политически сили няма да търсиме и да молиме подкрепа от тези партии. Ние ще търсиме от отделните депутати в Народното събрание подкрепа. Твърдо ли стоите за тези 16 проекта? Ние ги свихме до 9, които
Но и тези 16, те са пак актуални. Значи, ако започнем един по един да ги разглеждаме, няма как да изхвърлим някой от листата, защото това е живота на страната ни, на хората ни. Какво ще направите като член на Комисията по земеделие в българския парламент? Какво ще направите, а какво трябва да се промени в законите, за да могат по-лесно да работят селскостопанските работници? Кои са основните проблеми? Значи, ние имаме поредния голям шанс. Да. Вие знаете огромната сума, която получи България като възможности. Ние ще я получим, но къде ще отиде? Да, и сега обаче има един голям препъни камък, че ние трябва да направим и то в много бърз порядък законови промени в над 20 закона, които повечето от тях вече те стоят в Народното събрание. И наместо ние да работим по тези законопроекти, те да минават на първо четене, на второ четене, да се публикуват, нали, да влезнат в живота на страната, за да можем ние от тук нататък да имаме законовата база, да използваме тези пари за развитие на българския бизнес и не само за бизнеса, но и за другите сфери на живота. Вие виждате, ние се занимаваме и ще се занимаваме, може би, следващите още няколко дни, а може би и седмици с избирателния закон. Точно това беше най-важното, нали, на хората. Нали. На мен ми се струва, че за голяма част от народното представителство бюджета не е важен. За нас е супер важен. Да, вие виждате какво става. Удължаване на бюджета за 2022 година, за следващата. Това ще попречи на много неща, защото виждате как ще се платят социалните разходи и други плащания, тъй като цените се повишават непрекъснато. При нас хвърлянето на пачки през прозорчето на джипката, това не е нашия стил на поведение. Беше приятно, някои хора си посъбраха малко пари. Някои хора, да, не малко. Някои на офшорни сметки събраха явно много пари. Но ако вече съвсем сериозно говорим, да, действително, без бюджет за следващата година, ние на практика ще някои сектори в страната, те ще колабират. Сега не искам да се връщам към темата, ако започнем с пенсиите, но все пак България има 2 милиона и 100 хиляди човека, които чакат. Една голяма част от тях са с много ниски пенсии. И тези 10, 15 или 20% увеличение на пенсиите, които би следвало да бъдат заложени, за да може да покрият тази висока инфлация в страната, за тях са критични. Но ако за някой 10 лева не значат нищо, за един пенсионер 10 лева днеска значат много пари. Ние няма да имаме законово основание да направим всички тези. Вие бяхте днес в залата и гласувахте следващите 10 години още 2 милиарда и 200 милиона за самолети. Значи, вижте, България, тези пари няма да бъдат изкарани днеска или утре, или следващия месец, или следващата година от бюджета на страната. Значи, там този договор, втория договор, това е разсрочено плащане. В това разсрочено плащане ние имаме залегнали клаузи, че трябва да получим вече от първите самолети и чак тогава ще се започне плащането по това. Така че, А България, че трябва да направи усилия и в военната сфера, т.е. да модернизираме армията си. Една голяма страна, каквато е България, ние сме 10-та по територия страна, не може да няма поне 16 самолет. Днеска се говореше, че един Бахрейн ли беше или Кувейт имат 116 F-16. Ама имат нефт. Да, имат нефт. Но от друга страна, нека да погледнем и другото. Българския брутен продукт вече ще надхвърли 150 милиарда лева. И честно казано, на фона на нарастването на брутния продукт, лошото какво е, че България, разпределението на този брутен продукт, нали, аз много обичам така наречения Джини индекс, то е най-лошото
в Европейския съюз, той е едно от най-лошите въобще в цяла Европа. Значи ние с това, което направихме тук последните месеци, от над 0, от 40,6, мисля, че беше за миналата година, свалихме този Джини индекс вече под 40, сега е 39,6. Mm-hmm. И тази политика за едно по-пропорционално разпределение на брутния продукт, нали, в населението е много важна. Защо? Защото първо и изкарва тези хора, които от понятието работещи бедни. Така, България е единствената страна, където има работещи бедни. Какво значи? Ти отиваш 8 часа, работиш, произвеждаш брутен продукт и после не можеш даже да се нахраниш и да си платиш сметката за миниатюрното жилище, което имаш някъде. Да. Това е абсурд икономически. Така е, но виждате и колко гладуващи хора има из страната. Това, да, вие го познавате по-добре този проблем. Да, аз не проблем, съм роден, да, в София. Да. Ходя си в моя роден как край, виждате, избирателния ми район. Да, така, как виждате България в Шенген и еврозоната като период от време? Ами вижте, за Шенген, това, което пак, да, се връщаме на капитан Андреев. Аз не мога да си представя, нали, че нашите европейски партньори, а те имат пълна, да, информация за това какво се случва в България, нали, те са чак толкова големи глупаци, нали, да допуснат една частна фирма, и то с много криминални елементи, нали, замесени в нейната основа, в един момент да стои там, да, а това е най-големия пункт на Европейския съюз, да, и ние да бъдем в Шенген. Нали, казвам го с болка на сърцето. Мисля, че Брюксел е далеч, ама той не е много далеч. Не, Брюксел не е далеч. Ушите и ушите на Брюксел и на големите страни от Европейския съюз са тук в България. Ние не сме толкова безинтересна страна на нашите партньори. Е, разбира се. Ние сме страна, която всъщност опира до Черно море. Той е много интересен, този регион. Не ни искат в Шенген. Не сме се уредили въпроса, да, с еврозоната. А в българския парламент скандали за хартия на бюлетина. Какво мислите вие по този въпрос? Еми, нонсенс. Това са абсолютни... Аз стоях... Ето, аз не знам, колегите ще ми кажат, още ли продължава това заседание днешното? Предполагам, да. Предполагам, че това ще бъде поредното нощно. Сега, като свършим интервюто, нали, аз ще позвъня, да, ако трябва да се връщам, да, отново в парламентарната зала, но действително, да, това, с което ние се занимаваме, този дневен ред, който ни го наложиха ГЕРБ, ДПС и БСП, действително човек може само омерзение да получи. Да. Казвам го с болка на сърцето, защото не биваше с това да се занимаваме. Ние имаме толкова много неща да решаваме. Колегите ми казаха, че продължава заседанието и вие ще се включите, даже виждам картина. Може ли малко да излъчим, колеги, да видим какво казва, макар и за секунди, Десислава Атанасова? Това е свещено право, закрепено в Конституцията, госпожо Йорданова, вие сте бивш правосъден министър. Във вашата парламентарна група има друг правосъден министър от наше правителство. Моля ви да не спорим за правото на избор, което е тайно, общо и равно, съгласно българската конституция. Ами, само мога един коментар да направя. Да, много накратко. Защото... Хем искат максимално всички български граждани, където и да се намираме, тук в България, някъде в Европа, някъде в Америка, някъде в Азия, в Африка, да имат правото да гласуват. И в същото време е тази госпожа, която чухме, е внесла, нали, регистрацията на една секция да бъде броя, нали, на подписите да бъде повишено от 40 до 100. За какво да си говорим? Ако това стимулира участието на българските граждани, особено тук искам само едно нещо да говоря. Тези български граждани, които българската икономика чак, това е най-големият инвеститор. Нашите имигранти в Европа и в Съединените Американски щати и Канада са най-големият инвеститор. Те вкарват официално поне около 2 милиарда лева
А неофициално предполагам, че сумата е или два пъти, или три пъти по-голяма. Много ви благодаря, господин Даскалов. Професор Христо Даскалов бе гост в днешното издание на предаването. Сега е време за реклама.